Казвам се Мария Кокова, от Строево съм, агроном съм по професия, магистърска степен имам, занимавам се с отглеждането на тази красива ябълкова градина. Двамата с брат ми, оставени с любов от моите родители. Моите деца и на брат ми децата играят тук. Родителите ни научиха да се грижим с любов към каквато и да е работа, но най-вече с ябълковите дръвчета. И се надявам хората, които се занимават с земеделие, ще останат в България, ще работят това, което им е на сърцето, което им е в душата. В нашата градина е златната ябълка. Отглеждам я със също такава голяма любов. Казвам се Арангел Стойчев, управител съм на плодова градина 4 сезона, около 100 декара. Флорина, златна, муцо, грени смет, червена превъзходна, шардени има, почти всеки ден има работа в градина. Доста болидуват, доста пръскания правим, стигаме до 30 пръскания на сезон. Тази година е по-добра спрямо миналата. На всички от нашето село пожелавам успех и да са живи и здрави и да гледат напред. През тези години срещнахме златната ябълка в село Строево. Здравейте, казвам се Ваня Гънгова, съпруга съм на управителя на земеделската фирма, с която развиваме нашата дейност. През 2010 година съпругът ми основа дружеството, като на онзи етап обработвахме сравнително малко земеделска земя. Впоследствие решихме да обединим всичките си усилия, за да успеем. Бориме доста често по отношение на проблеми в дейността ни, но винаги стигаме до консенсус в името на това дейността да се развива добре и в името на нашите партньори. Казвам се Илия Тодоров Гънгов, село Строево съм, роден съм тук, живея тук, машинен инженер, Техническия университет Пловдив. Отглеждаме пшеница, слънчоред, царевица, рапица и домати. 100% от зърното отива в мелница. Природата е най-големия факт. Сушата, наводненията, градушките. Тази година не беше добра в реколтата. По време на прибирането на пшеницата имаше много дъждове, пшеницата нямаше хубави качества и добивите паднаха. Ние, зърнопроизводителите, заслужаваме да ни обръщат по-голямо внимание, защото хляба е на първо място. Зърното трябва да му се повиши цената, субсидиите трябва да се разпределят по-правилно във всички сектори. Каквито ни са трудностите, ние ще продължим да си вършим работа, защото ние се обичаме и сме свикнали с нея. За мен земята е майка, тя ражда плодове, тя ражда хляба. За мен България е моята родина, моя дом, моето семейство.
Мисля, че тук има много работа, има защо да се стои тук, обичам си страната, има защо моите хора да не напускат, а да останат. За всички хора има прехрана тук. Зърното е хляба, никой не е по-голям от хляба. Днес сме подготвили една питка, която е направена от нашето зърно. С този хляб, който е пред мен, искам да кажа на всички хора, че наближават много хубави коледни празници. Нека всеки да направи хляб за своето семейство в името на здравето, благоденствието и успеха. Първото парченце, което винаги символизира според нашите традиции любовта към Бога. Това парченце ни показваме колко много цениме неговата помощ. Ние успяваме да правим това, което правим. Казвам се Ваня Бетуховска и съм музикален ръководител на женската певческа група на село Строево. Групата е основана в този вид, в който е в момента, през април месец 2016 година. В събора на селото сме участвали, както сме създадени всяка година. Гостуваме и в други села, където са се провеждали национални фестивали. Фолклорната група е моментът, в който аз изоставям всички други грижи и се потапям в една атмосфера, която ме учи на много. Живяла съм в град и ми липсва онази истинска връзка с земята и с истинските хора. Строево е 20 години от моя живот. Намираме се в двора на братя Матанови, едни млади момчета, които се занимават с зърнопроизводство и се радват на добри резултати. Разбира се, труда, който дават, е много голям, но се надяват да се оправят нещата в България и те да дръпнат напред. Братята Матанови се грижат за около 7000 декара, отглеждат зърно и слънчоглед предимно, отглеждат за разкош и патки, кокошки и всякакви други приятни животинки. Тодор Русинов. От 93-та година се занимава. Почти вече на изчерпване. Значи не си струва вече да гледаш. Най-лошото е мляко без пари. Кучовете са вкарани в Испания. С храването купуваме всичко. Фуражите са 30 стотинки. Горе долу бива, но комбинирания фураж е 60 стотинки, което е много голяма цена и не си струва, значи, да се храни. Почнаха да се раждат. Направихме ги цяла година да имаме ягнята. Предприехме есента за пложене пак друго. По-късно, пролета пак и така да има целогодишно. Няма почивния. Започва в 6 сутринта и завършва на другия ден 6 сутринта. Има болести, лекуват се, за сега опазилни Господ няма при нас. Личен лекар имат животните, успеха е, тъпчем кълта и така. До една зала направихме две, отиде 100 000 лева само залата вътре. Сега се мъчим да покрим парите и да ги възвърнем. Ние няма да се откажем лесно, защото имаме 1100 овце в момента, сега ще стана до година 1300, до 2000 ще ги направим, имаме крави. Значи кравите, продавахме 20 крави, за да изхраним остатъка от животните. Аз съм Петко Държански, от град Съединение съм, зет съм на Тодор. Занимаваме се с животновътство. Аз се занимавам от 2002 година. В България може да се прави животновътство, но се иска малко повече упорство и помощ от държавата. Аз бях кандидат за млад фермер с кози, в който имах 500 кози. Развих проекта, но след 4 години и по на 5 успешен бизнес. Млякото падна на 25 стотинки и ме принудиха да ги продам до една козите. Опитам пак да направя нещо. Формулата за успеха е постоянство и работа.
Казвам се Жилю Вардунски. Роден съм в град Камено. Цял живот съм живял в град Камено. Децата ми живеят в град Камено, имам син и дъщеря и внучи вече, което мисля, че трябва и то да живее в град Камено. Завършил съм средното специално училище по морски и океански риболов, още когато беше воен 5 години. И от 1993 година се занимавам с частен бизнес до 2015 година, когато бях избран първи мандат за кмет на община Камено. Бизнеса първите години е една голяма школа на оцеляване. Аз съм бил ръководител на няколко фирми. Нито една не е фалирала, напротив, всичките даже продължават да се развиват успешно. Така че имах някакъв управленски опит още от първия мандат. От днес вижте си хората, които през следващите 4 години ще вземат решения от името на жителите на община Камено. Нека тези решения да бъдат изпълнени с мъдрост, с смелост, с смисъл за бъдещето на Камено. Заложете на повече идеи и по-малки противопоставяне. Търсете разбирателството. Търсете пътя. Балансиране и правилния, за да има утрешния ден жителите на общината по-добри условия за живот, по-добра инфраструктура, повече детски площадки, повече спортни съоръжения, модерни детски градини, училища, работни места, уютни пенсионерски клубове. И да изпълниш всичките си обещания. С изминалите 4 години са видели в моето лице човек, който мисли за тази община и който работи успешно за нея. И гласувате за мен. Благодаря. Имаме доста пропуски в административното обслужване на гражданите и на фирмите. Сега искам да предупредя администрацията. Освен аз, също те са отговорните хора. При най-малките неуредици и съмнения ще бъда безкомпромисен. Бизнес, гражданите, това са нашите работодатели, това са хората, които са наизбрали нас. Освен в центъра съм направил доста и по селата, нали, в общината, но асфалтирали сме около 16 улици в Камено. По селата също има асфалтирания, чакалирания, имахме тежко наводнение с 4 жертви. Преодоляхме го, върнахме хората в къщите, възстановихме разрушената инфраструктура. Имаше 3 села, които бяха буквално разрушени села. Винаги съм бил с хората и съм се слушал в проблемите. Върнахме увереността на хората, че трябва да останат да живеят в тази община и по населените си места. Това също е един голям успех. Щом сте ми дали доверието аз да бъда ръководител на общината, с помощта на общинските съветници, с кметовете, ще работим за цялото население, което сме го правили и съм доказвал. От първия си ден на предишния мандат съм започнал да работя за това околовръстно шосе, защото там наистина е ад. Успяхме да осигурим съдействие от МРРБ и финансиране на околовръстното. Фирмата има разрешително за строеж. Започнаха подготвителни работи и въпросът е решен, така че започвам ремонт на околовръстния път. Аз им дам уверение на моите съграждани и до пролетта този път ще бъде завършен. Проектираме усилено водопроводи по селата и така с надеждата, че жителите в нашата община да живеят по-добър живот. Имаме много добра връзка с нашия областен управител, с заместниците му и с областна администрация. Другата ни голяма болка, нали, в населените места, това е липсата на добра питейна вода, страшно много аварии, подобряваме инфраструктура, работим върху това нещо много сериозно. Аз имам план, дългосрочен, по който се работи и продължавам да се работи по него. Искам да ви обещая още веднъж, ще бъда конструктивният мет, ще бъда мета на цялото население, ще продължавам темповете на започнатото от предния мандат. Пожелавам на моите съграждани да са живи и здрави, да се събираме много по-често по различни тържества, празници, които ги възстановихме, да бъдем по-усмихнати и да се уважаваме. Каменовци, жители на общината, да се гордеем, че живеем в тази община. Община Камено е едно сплотено здраво семейство.
Казвам се Людмила Андонова и съм заместник по техническите въпроси на фирмата. Във фирмата работя от 79-та година, най-напред на различни позиции, тогава беше в рамките на комбината. Така че съм излизала малко от Беласица, но от 89-та година съм в отдела, началник отдел технически на Беласица и от 2016-та съм заместник. Моята работа изисква да познавам производството изцяло, включително нормативните изисквания. Когато започнах, Беласица беше 700 човека. Отделите, техническите отдели бяха от порядъка на 30 човека. Имаше желание да се работи, имаше и конкуренцията между хората. Сега ние се конкурираме за работниците. Ние се чудим откъде да намерим работници за определени позиции. Местният техникум мисля, че вече няма въобще специалности подходящи. Там има автотеникиджийство, фризьорство, а специалности като шлосерство, стругарство, които в рамките на България са изчезнали. Не можем да ги осигурим. Първите водомери и класическия водомер е механичния. Турбинков, многоструен. Тоест оборотите от водата завърта турбинка. Това е принципа на всички водомери, които предават на часовников механизъм, а горе вече часовникът е вид редуктор, който променя оборотите. Това е основният принцип. Впоследствие сме направили с дистанционно отчитане и електронно отчитане. Имахме и конструкция с предплатена карта. Ако си вземе човек от ВИК картата, част от обема, който заплаща по карта, е с по-ниска тарифа. Като приключи картата, минава си на обикновената тарифа и на края на месеца се сумират двете тарифи. Обаче нямаше интерес. Оказа се, че след влизане в Европейския съюз, в България няма институция, която да разреши пускането и проверката на водомерите първоначалната. Затова ние работим с Словашкия метрологичен институт като най-близо, защото са били предвидливи при влизане в Европейския съюз, си изградили тези институти. Основно продаваме резервни части и водомери, но водомерите са много намалели. Трудно продаваме. Хората, работещи в Беласица и все още упорстващи, желая първо живот и здраве и второ да продължат да бъдат упорити. И малко инат. Без инат не стана. Казвам се Атанас Георгиев Велев. Завършил съм 5-ти лук по машиностроене в град Петрич. Първият випуск. Учил съм това, което искам да работя. Аз съм от хората, които още в началото, където почнаха да се произвеждат водомерите. И в течение на времето си подобряват нещата и стигнахме до днешен на електронни водомери с дистанционно отчитане. Аз съм пенсионер, още работам. Тук ми са минали всичките години, младените ми минаха тук, пенсия взимах. Не искам завода да изчезне от града. Завода за мен е всичко, целият живот. We'll be right back.